Окей, добре. Значи, да. Какво те накара да се включиш в BBYO? Сестра ми, която ми разказваше колко яки преживявания е имала и винаги съм искал да разбера какво е тази организация. Ами, когато бях на Джогатон 2022 година, имаше програма на BBYO и мен страшно много ми хареса това, което разказаха и всъщност това ме мотивира да дойда на Киков. Историите на Деби и Роби. Има ли човек, когато свързваш с BBYO? Ако трябва да избера, ще бъде Валю. Максо, Ставчо. защото той знае доста неща за BBYO, много е навътре с BBYO като цяло. Аз това впечатление имам. Какво те мотивира да продължаваш да посещаваш BBYO? Ами хората, които виждам на програмите и реално всички програми, че са нещо ново и че научат на някакви различни неща, умения. Но главно хората, които ходят и водят програмите. Нали, няма нужда да крием някакви неща за себе си, че можем да бъдем естествени, че се забавляваме, в общи линии, че прекарваме повече време заедно. Моите приятели. Защото ще виждам приятели, защото знам, че ще се забавлявам. Basically това е. Защото ще се забавлявам и защото ще прекарам хубаво време. Какво означава за теб членството? За мен да бъда член означава да бъда част от една обединена общност. Това е, за мен членството е някакъв символ на това, че ти си детерминиран да помагаш, да си част от някаква кауза, много често по-голяма от теб и че е знак, че ти даваш много от себе си за това, което правиш. Да принадлежа към една група хора, които са доста обединени и се обичат. Какво чувстваш, че BBYO ти е дало или какво ти дава? Едно не чувствам и как да се държиш с хората, които, в смисъл как да мотивираш хората около себе, защото борда много мотивира нас, членовете, да правим нещо като цяло. И първо като отида някъде другаде в училище или къде ще се чувствам по-мотивиран да карам другите да правят нещо. И това ме много ме кефи, защото не знам друго място, което да може така да... Независимо, че е еврейско, независимо, че е какво си, просто хората тук така те мотивират. Приятели по цял свят, много възможности, умения, всякакви неща ми е дало и мисля, че ще продължава да ми дава. Може би BBYO ми позволи и ми даде този тласък да бъда по-уверена, да пробвам нови неща и в случая, нали, да се пробвам на изборния семинар, да пробвам да водя програми и така нататък. В общи линии пробвам някакви неща, които преди ме е било страх сам да правя. Ако трябва да опишеш BBYO само с една дума, коя ще бъде тя? Стоя да го измисля. Да, аз не бързам. Възможности. Може би доверие. Сестринство. Вдъхновяващо. Мъжественост. Яко, готино. Okay. Това са най-така добре описващите. Преживяване. Възможност. Проблем. Нямам проблем. Мисля, че това. Много добре. Окей. Супер. Окей, благодаря ти много.